Здравейте, приятели, здравейте на всички, които гледате това поредно мое видео от серията MLM тренинги. Казвам се Красимир Галбачев и за мен е изключително удоволствие да бъдем заедно. Искам днес да споделя с вас едно видео на тема: изпитайте мрежовия маркетинг, изпитайте го на практика, поемете опита. Защото вижте, едно е да знаете как да направите, примерно, представяне на бизнеса или на продуктите, но съвсем различно е да направите 10 представяния и да усетите самия опит, разбирате ли, да имате вашата история. Това е нещо, което никой не може да ви даде, това е нещо, което никой не може, никъде не може да прочетете. Това е нещо, което трябва да изживеете и да преживеете. Ако искате дори трудните моменти, отказването на партньор, справянето с трудности, всичките тези неща, които ще калят характера на поверител във вас. Тук е, между другото, доста ветровито, надявам се да ме чувате добре, затова ще говоря и по-високо, но наистина изпитайте мрежовия маркетинг, усетете самата емоция, усетете самото изживяване. Не можем да учим всичко на теория. Знаете ли, при нас се учи на практика, много като се показва. Ако знаете всичките правила за движение по пътищата, перфектно, знаци, маркировки и всичко, което по принцип знаете за движението по пътищата, прекрасно го знаем на теория, но нямаме ли практика, няма никакво значение какво знаем. Не сме ли изпитали онова чувство да подкараш автомобила? Какво значение има какво тогава знаеш? Така че изпитайте мрежовия маркетинг. Опита е нещо, което никой не може да ви вземе. Опита е нещо, което вие трябва да създадете, вие трябва да преживеете, вие трябва да имате вътре във вас. Опита да работиш с различни партньори, опита да представяш бизнеса на различни хора, опита от това да си направил X срещи. Това нещо изпитайте, това е най-важното в нашия бизнес. Едно от най-важните неща, което наистина човек изгражда и никой не може да ви вземе. Това е безценно, защото опита е нещо, което ще ви дава резултат, е нещо, което ще използвате вие за вас и давайки го на вашия екип напред във времето. Така че изпитайте мрежовия маркетинг. Има партньори, които примерно са ми казвали 6 месеца ще се науча да правя бизнес среща и тогава ще се чувства да я направя. Не учете как се прави бизнес среща 6 месеца. Изучете я за един ден и 6 месеца я практикувайте, за да натрупате този опит, разбирате ли. Ние учим на практика. И практиката е нещо, което никой няма как да ви даде на теория. Друг пример ще ви дам. Ако четете и обичате да четете книги, супер, това е теория. Изпитайте ги на практика. Придобийте опита с книгата, която четете, за да може тя да ви даде резултат. Защото само така човек би имал резултат. Иначе всичко е прекрасно, всичко е чудесно, може да си говорим много неща, но наистина всяко едно нещо, което имате на теория, го изпитайте на практика, за да придобиете опита в мрежа.